Здравейте, аз съм Владимир, а това е Work Factory. Coworking пространство за над 200 души. Но знаете ли кое е най-важното за един споделен офис? Разбира се, локацията е ключова, но истинската разлика е в детайлите. Как е обзаведено пространството и колко удобно е то за работа. Когато започнахме да оборудваме пространството, осъзнахме колко важен всъщност е изборът на правилните офис мебели, особено работния стол. Нещо, което повечето хора подценяват, докато не прекарат 8-9 часа на неудобен стол. В търсене на решение попаднахме на Chair Pro. Това, което ни впечатли, беше не просто богатият им избор от ергономични мебели, а цялостният им подход към офис пространствата. Освен столовете, те ни помогнаха и с акустичните кабинки. Супер практично решение за онлайн срещи, което нашите клиенти много харесват. Радвам се, че избрахме Chair Pro и виждам как хората, които работят тук, наистина оценяват комфорта.